Така. Видеята ще снимам в две части, ако са по-дълги от 10 минути. И за това да хващаме за нещо да си направим. Да видим къщичката по-хубава, на хубаво място. И относно това какво става, аз лично строя малки къщички, 5 на 6 купчета. Тъй като не ми трябва много голямо пространство на мен. Ако ми потрябва, си правя допълнителна къщичка. Тук има лук. Не би го убрал сега. Тук е рай. Тук някъде ще ми е къщичката долу в подножието, за да ми бъде интересно. Сега едно съм в рая. Мисля да направя ето така. Тук има нещо като пещера. Не е пещера. Просто така ми се струва. Къщичката ще бъде ето на така ще гледа и ще бъде във водата. Но за сега само платформата мога да я направя. Така. И тъй като е непознат района за самата игра и може много да ми лагва, в началото, като не обиколя местата, в които ще има неща за занимаване. Затова запредваме ръкави и си правим платформата на къщата по-бързо. Мисля, че за 10 минути може да построим къщичката и няма се налага да правим трета част на клипа.
Всъщност клипа ще има и трета част, тъй като трябва да ставам. Само обера, има време само да обера тези въглища и всъщност аз мразя, като някой, например, му каже, че снимам всичко, което правя в играта с вас, но всъщност играе, построи къщата без да гледат хората как става това и така се дразна аз много. Затова ще гледам да играя само когато вие сте с мене. С това аз ставам, довиждане. Това ще бъде първият епизод, къщата ще се строи във втория. Довиждане.